Добре дошли днес. Удоволствието е, че наш лектор е Теодора Дърсина, който вие всички познавате. Не знам дали трябва подробно представяне на това. Искам само да кажа, че нейната лекция се прави с 10-те годишния на семинара. Юни месец 2004 започнахме. Сега сме юни 2014. Така че макар, че семинарът помени до някъде формулата през тази година, малко намали аудиторията, умишлено. Все пак нещо, което съществува в пълни 10 години. Страх ми, 10 години по-умни. По-знаещи, може би не знам да е по-умни, но всеки случай. Ви изплатих ви по този повод статистиката на семинара, имате поглед върху него. За Теодора само две думи да кажа. Знаете, че тя е доцент, може би аз точно професор в Ohio State University. Знаете с какво се занимава, с национализми, с проблеми на бежанците, с миграционни процеси, с проблем политика към малцинствата. Нейната книга е тук, една чудесна книга за гръцката, така гръцката общност в България, която излезе 2011 година в Cornell University Press и която носи близко за горе, днес съм точно с днешното и ясна умисъл на промяната на заглавието. Всеки път това е най-пълното изследване за отношението към гръцкото мълцинство през първата половина на 20 век в България. Сега Теодора в последните години се занимава с културната политика през комунистическите години, най-вече около Людмила Живкова и следващите години, 80-те години, културната политика на режима. Сега очакваме следващата книга в тази посока. Вече проектите, в които участваш, е хем в различни области, хем в сходни области. Така че всичко, малко казано, може да се синтезира с националности, идентичности, движение на населението и младсинства. Просто да разговаряй за да те чуем днес. Ти имаш една лекция преди 2 месеца тук. По-различно готовим, но повече една част от хората са всъщност същите, които са днес или които биха дошли днес. Благодаря ти. Благодаря ти, Ромен, за представянето, за поканата и за реализирането на лекцията. Много съм поласкана, че се оказва юбилейната. Последната лекция от 10-та юбилейна година. Така че да видим дано това да е така за такъв късмет. Преди да започнем да говоря по темата на лекцията, която ще визира между военния период, бих искала да маркирам много бързо основните теоретични и историографски постановки на книгата ми, от която всъщност се извадка тази лекция. Книгата проследява съдбата на гръцкото население в България и неговата миграция в Гърция в първата половина на 20 век, както Румен спомена. И от тази гледна точка е част от една историографска така тенденция да се изследва преходът от многоетнически империи към еднонационални държави. Има голяма литература в момента в Северна Америка на тази тема, в контекста на руската, на австро-унгарската, на османската империя и това е всъщност голямата рамка, в която се вписва това изследване. Изследвания, които се занимават с разглеждане на проблематиката, какво става, как едно смесено население, mixed population, the mixing of people, се размесва, unmixing, from the mixing to the unmixing. Това е всъщност голямата рамка, която аз използвам в изследването си. Освен това искам да подчертая, че аз съм привърженик на модерните интерпретации на национализма. Аз виждам национализма като модерна политическа идеология, която е продукт на 19 век. В нашия случай може би можем да се върнем малко назад, но във всички случаи модерна на политическа идеология, чиято цел е всяка нация да придобие държава. В логиката на този анализ, националната идентичност за мен не е някакво статично понятие, не е една категория, в която ти се раждаш и принадлежиш на нея по генетичен път едва ли не, а е оръжие за създаване и консолидиране на националната държава, което се култивира от елити.
И по този начин аз разглеждам динамичното развитие на националната идентичност на гръцкото население в българските земи. Един термин, който употребявам много в това изследване е терминът национализираща държава, дори не национална, а национализираща държава. Разликата между nation state и nationalizing state. Това е терминологията. Национализиращата държава, която функционира като държава за доминиращата нация в нейната територия и чиято цел е да направи територията на държавата да съвпадне с населението от тази нация. Нали, да се получи всъщност съвпадане на нация и територия. Тази национализираща държава използва няколко механизми за постигане на своите цели. Те са класически механизми, които виждаме, че се използват навсякъде по Европа, в европейския контекст, като войската, задължителното основно образование, държавната администрация. Т.е. ако погледам тук е триото поп, учител, кмет, това всъщност ни дава една идея, кои са, така да се каже, агентите, които прокарват политиката на национализиране. Освен това, искам да подчертая, че според мен, аз така както разглеждам национализма, преходът от етност към нация не винаги е успешен. И въпреки, че много пъти в интерпретации едва ли не етносът е първата стъпка към нацията, има много неосъществени нации. Дори в този контекст, в който аз разглеждам проблематиката за гръцкото население в България, ако погледнем едни гагаузи, ако погледнем едни каракачани, аз ги виждам като едни етноси, които не успяват да се осъществят като национални групи, като нации. И по този начин ги интерпретирам. Едно нещо друго, което искам да подчертая тук, може би малко така да обясня как виждам разликата между етнос и нация. За мен етническата принадлежност се определя от език, от религия, от култура, от бит, традиции и така нататък, от културни фактически характеристики за принадлежност към една група. Докато националната идентичност вече е въпрос на политическа идеология, както споменах предварително, свързана е с държавата и свързано е с този принцип на териториалност, който става много важен в продължение на 20 век. Тъй като е много трудно да се определи произхода на един човек, към коя нация той принадлежи. Нали, това понятие за чист българин, чист грък, как точно определяш дали някой е чист, какъвто и да било. Фактически се акцентира върху самосъзнанието. Само че самосъзнанието е нещо, което се създава, не е нещо, с което си роден. Няма да се разпростирам тук в тези абстрактни понятия, но мисля, че това са важни забележки, които бих искала да направя преди да започна конкретното конкретната дискусия. И в книгата си разглеждам тези постановки в дългосрочен план от 40 години, за да проследя как се променя държавната политика към инородците в България. И това е терминът от изборите. Значи хората, които не са българи в този период, често се наричат инородци. От приблизително 1900 година до Втората световна война и как се променят индивидуалните стратегии на малцинствените общности, в този случай гръците, когато национализиращата държава все по-твърдо изисква от своите поданици лоялност към националната кауза. Тоест, в рамките на тези 40 години аз виждам едно втвърдяване на държавната политика към малцинствените общности, като държавата все повече и повече изисква активното деклариране на национална лоялност от тези общности и проследявам какви стратегии индивидуалните семейства, индивидуалните общности употребяват, за да се адаптират към тази променена държавна политика. И последно искам да говоря съвсем кратко за изворите, които използвам в изследването си, понеже съм чела доста антропология и много
се блъзня от анализите на антрополозите, които работят върху България, върху Балканите, от Майкъл Хърцфилд, до Джейн Ковен, до Анастасия Каракасидо, Кит Браун. Използвам антропологичен анализ при четенето на исторически извори също така, за да мога да покажа как се развиват нещата на локално и на индивидуално ниво. Тоест, опитвам се да съчетая политическа институционална перспектива с една локална перспектива на ниво община, на ниво семейство, на ниво индивид. И това всъщност е причината за заглавието, което предлагам тук. Но нека да започна с един така, може би, малко риторичен въпрос. Докато пишех книгата, бях част от един клуб за писане на книги. Събрахме се 5 човека, на които бяхме на едно и също ниво, всеки с различна тематика. И при първата дискусия, когато моите колеги четоха моята глава, една колега ми зададе така един ушки много елементарен въпрос. Аз след като прочетох главата ти, така и не можах да разбера какво означава да си грък в България в началото на 20 век. И ми се иска да поговоря малко по този въпрос, какво значи да си грък в България, да кажем 1900-та година. Има, може би, два основни критерия, по които можем да определим дали един човек принадлежи към гръцката малцинствена общност в този период. Единият критерий е език, дали говори гръцки език, другият критерий е религия, дали принадлежи към патриаршията, към гръцката църква. Това са хората, които населяват българската територия през този период. Но се оказва, че има много разминавания, защото в продължение на времето държавната администрация се опитва да налага терминът народност и националност, но как точно се определя народността и националността не е много ясно. Така че няма пълно съвпадане между езикови, религиозни и национални или народностни критерии при определянето какво е това да си грък в България. Според преброяването от 1900-та година в България има около 70 000 гърци по народност. И това е термина. Само че когато се засекат цифрите по език, по матерен език, както е пак терминът, се оказва, че около 3500 човека са декларирали, че владеят гръцки език като техен матерен език, но не са декларирали, че са от гръцката народност. Значи има едно разминаване тук между езикови и национални критерии за определяне какво е това грък. От друга страна, като погледнем дописките на гръцките дипломати в България от този период, те дават цифрата 82 000 гръци. 82 000 гръци, т.е. с 12 000 повече от българските от българските преброявания. Каква е разликата? Разликата е, че те включват в гърци, в категорията гърци гагаузите 8 000 човека по българските преброявания и каракачаните около 3 000 човека преброяванията. Гагаузите по религиозен признак, защото принадлежат към патриаршията, каракачаните по езиков признак, защото говорят гръцки диалект. Пак се вижда това непълно припокриване на всички тези критерии, какво е това да си грък в България. Патриаршията от друга страна, както може и да се очаква, завишава тази цифра още повече. Не е много ясно всъщност каква цифра би дала патриаршията. Би било прекрасно, ако някой може да влезе в архивите и да види какво говорят архивите на патриаршията по този въпрос. Аз не успях да го направя и като българка, и като жена не се опитах да го направя и би било прекрасно някой да се опита да го направи. 1906 след антигръцкото движение публикува един меморандум, където дава цифрата 100 000. Значи тази цифра 100 000, тя е завишена, но цифрата 100 000 всъщност включва и тези българоговорящи граждани, поданици на царство България, като към не царство 1906, но на княжество България, които принадлежат към патриаршията. Значи има една прослойка българоговорящи, които всъщност са под лоното на гръцката църква. Те гръци ли са, не са ли гръци? Това пак може да се спори тук. Както се вижда, има различни критерии за време, език, религия, самосъзнание. Като освен това в изворите има много ясна разлика, която се прави между така наречените чисти гръци и погръчените. Тези, които се гръчеят. Значи, едните са чисти, други са погръчени. Как се разбира кои са чисти и кои са погръчени?
е много трудно. Освен това, разбира се, има и тези, които са побългарени, има ги побългарените гърци. Те някакси също си личат. А тези погърчени и побългарени, за мен аз ги разглеждам като един вид българските амфибии. Защо използвам термина амфибии? Има един редица изследвания, правени върху Бохемия, автохунгарска Бохемия, където се използва терминът амфибии. Това е термин, който е всъщност на автохунгарската администрация. Нито риба, нито рак, нито чех, нито германец. И в случая нито българин, нито грък. Може би за някои от тези погърчени и побългарени е възможно да се използва този термин, да се опише, да се акцентира върху факта, че те явно си менят самосъзнанието, менят си националността, менят фактически идентичността си по един доста динамичен начин. Може би тук е редно да покажа тази карта. Когато се говори за това са основните общности с гръцко население в България в началото на 20 век, когато се говори за чисти гърци в България, обикновено това са гърците по Черноморския бряг и гърците около Пловдив, Станимак, Сеноград. Но какво правим тогава с гърците в Кавакли, които никой не ги, т.е. Тополовград, които никой не ги отрича, че са гърци. Те са компактни, те са 96% от населението. Малко по-късно, всъщност, терминът кариоти ще се наложи да ги да наричат това население, но те имат тази много силна гръцка връзка. Те се изселват масово в Гърция в междувоенния период, както и след 1906 година. Явно гръцкото самосъзнание е там също много силно. Но при положение, че те имат специфичен диалект, който има много български думи, които те употребяват, всъщност, когато те се изселват в Гърция, на тях гледат като на български шпиони, един вид. Самите гърци не ги смятат, че са автентични гърци, защото са толкова различни. Така че се виждат всички тези прослойки, един вид спектър, какво значи да си грък в България. Има ги чистите гърци, има ги погърчените, има ги кариотите, които са някъде по средата. След войните има нови и стари гърци, защото тези, които са всъщност от Западна Тракия, се смятат, че са нови, те са по-различни. Стои Шишков, когато пътува в Западна Тракия, точно преди Балканските войни, също говори за чисти гърци и тези, които са туку речи окончателно погърчени. Значи, те са почти окончателно погръчени, но има още една последна надежда, че ние можем да ги обърнем и да ги побългарим обратно. И много така интересна всъщност фразеология се използва, за да се покаже това динамично национално чувство сред населението. Що се отнася до гърците в България в началото на 20 век, с които аз преди всичко се занимавам? Начинът, по който аз интерпретирам този спектър от национални идентичности, които виждам сред тях, е, че има разлика според мене между етническа принадлежност към гръцката традиция, към гръцкия език, към гръцката култура, дори към гръцката църква, която обаче не е обязателно политическа идентичност. И вече националната принадлежност към гръцката кауза, която се изразява в лоялност към гръцката държава. Гръците в България в началото на 20 век, според мене, имат по-скоро тази локална етническа идентичност, която ги свързва с Гърция, идеята Гърция, идеала Гърция, а не държавата Гърция. И това се чувства много ясно в изворите, в описанията на местните гърци, които те се наричат Ромиос, т.е. християнин. Някои от тях се наричат елини и все повече и повече с течение на времето този термин се разпространява, но всъщност те се наричат ромелиотес, т.е. ромелийци, източно-ромелийци, т.е. Това е терминът, който се употребява в началото на 20 век и след това в течение на времето започва да се измества от този по-така национално ориентиран термин, който си е гръци, нали, елинес. И така, предвид всичките тези различни разбирания какво значи да си грък в България,
това е всъщност основата, върху която аз стъпвам, за да разгледам дилемите на гърците, когато са изправени с най-различни предизвикателства през 20 век. Първата дилема – антигръцкото движение 1906 година, след погроми, които започват в... и аз ги наричам погроми, защото и пресата някой път ги нарича погроми, антигръцкото движение си е термина, който се използва. Румен, разбира се, ги е изследвал много по-подробно. След като има... изгаря Ахиало и след като са потрошени един куп училища, църкви са превзети и така нататък, се оказва, че близо 19 000 гръци по гръцки статистики се изселват в Гърция, от България в Гърция, в периода между 906 и 909 година. Тази цифра може би дори малко ниска, защото това са гърците, които отиват в Гърция. Има гърци, които отиват в Египет, отиват на други места в Османската империя, отиват в някои от тях временно в Румъния и има други, които се изселват в Съединените щати след тези след това движение. Така че не е ясно, но да кажем 20 000 гърци, приблизително една четвърт от гръцките в България се изселват през този период. Гръцката държава полага големи грижи, раздава помощи и опитва се да ги настани в специални селища. Всъщност обновяват се редица селища около Волос. Може да се видят ето тук на картата. Около Волос не е Анхиалос, която е всъщност за населението от Анхиало, Евксинополис и Алмирос, които са за останалите. Има и по-малки селища. И виждате тук стоянето на къщи за бежанците от България, от гръцкото правителство. И между прочим, терминът, който се използва през този период, си е бежанци, нали? Просфигес, така ги наричат. Но самият процес на интеграция на гърците в Гърция в този период е много проблемен. Всъщност, само да мърнем кои са тези проблеми. Достъпът до земя е много труден, земята, която получавате, е бедна. Помощите към държавата, на държавата към тях спират, започват да се развиват различни епидемии, малария. В Неахило се строи второ гробище в рамките на 2 години, защото хората започват да измират от малария и така нататък. И в тези условия 25% от тези бежанци се завършат в България, което е абсолютно уникално, ако си помислим какво се получава. Значи гърците емигрират от България в Гърция, защото това е тяхната национална родина. И тук, нали, термината родина, аз използвам всъщност, нали, motherland, затова държат да е в женски род. Отиват в националната си родина, но са толкова разочаровани, че 25% от тях, около 5000, се завръщат обратно в България. Значи, аз това не го третирам, че те, след като се завръщат в България, решават да станат българи. Не е това случай. Те искат да си запазят гръцкото етническо самосъзнание, но те още също така не чувстват нуждата, не чувстват натиска завръщането им в България да бъде интерпретирано като национален избор. Те не се завръщат в родината си, те се завръщат в домовете си, те се завръщат в местата, където са се родили. И това е много силно в тяхната риторика, че това е техния дом, те са свикнали в тукашните места и те желаят да се завърнат в техните домове. Тоест, риториката не е национална, не е националистическа, ами е, става въпрос за приоритети на лични и на семейни стратегии. Нещата са по-добре в България, имотите ни са по-добри в България, икономическите ни отношения са по-добри в България и ние се завръщаме в България, защото не можахме да се интегрираме в Гърция. Някои от писанията на гръците през този период показват това много силна локална идентичност. Те настояват, че те са тракийци, те настояват, че те са фактически наследници на автентичните елини, но те не са гърци като гръците в гръцкото царство.
А защото тези в Гърция са гърци, а ние сме автентичните елени. И така се получава фактически едно противопоставяне между гърците в българска територия и гърците в гръцкото царство. И тяхната локална идентичност е много силна и много ясна в този контекст. Този опит за емиграция в Гърция оказва много силно въздействие върху стратегиите, които гърците в България възприемат в периода на войните и след войните. През целия период на войните, от старите територии на българската държава, няма почти никаква емиграция на гърци. Значи хората, които се преселват по време на войните, са малко по-малко от 800 човека, което е една много ниска цифра, както и да го гледаме. Въпреки че гърците по това време са интернирани, забранява им се да говорят езика, затворени са училищата и така нататък, но поради този горчив опит с преселване 1906, аз го тълкувам по този начин, те не желаят да поемат риска отново да се преселят в Гърция, особено по време на войните, когато нещата са толкова несигурни, и да рискуват втора неуспешна интеграция в гръцкото общество. Тази тенденция е в рязък контраст с това, как се развиват нещата в новите земи, в новите територии, които България присъединява след войните. Там има масова миграция от Мелник, от Неврокоп, от Акьой и Вайловград, разбира се, от Ахтопол. Всъщност гърците се преселват в масово по време на войните веднага след края на Първата световна война. Така, и сега вече да премина конкретно върху темата за днес. Какви са стратегиите на гърците през междувоенния период? Най-вече ще се фокусирам през 20-те години, но държах така да ви дам този курс от предишния период, за да стане ясно какъв е контекста на техните действия. През ноември 1919, заедно с Ньойския договор, България подписва конвенцията за доброволна и реципрочна емиграция на малцинствата между България и Гърция, спонсорирана от Лигата на нациите. И целта на конвенцията е, цитирам, да улесни емиграцията на етническите, религиозните и езиковите малцинства. Забележете трите епитета, за да се обясни какви малцинства. Значи те са етнически, езикови и религиозни, защото е толкова трудно да се разграничи между тях, трябва да се сложат всичките заедно. Така да се улесни емиграцията, като се осигури компенсация за техните недвижими имоти. Лигата на нациите настоява, че това не е размяна на население, а въпрос на индивидуален избор на всяко семейство, в коя държава иска да живее. В страната, където е роден, или в страната, към която принадлежи етнически. Към която питае, всъщност, терминът е национални симпатии. При подписването на конвенцията, експертите на Лигата на нациите изчисляват, че около 30 000 гръци ще се изселят въз основа на конвенцията и около, по техните изчисления, 150 до 200 000 българи от Гърция ще се изселят доброволно в страната, която отговаря на техните национални симпатии. Идеята е, че след ужасът на войните, световната общност най-накрая е намерила начин да постигне политическо решение, което е базирано на индивидуалния избор на всяко семейство. И това е много акцентирано в документите, че тук става въпрос на индивидуален избор, а не на изселване на населението, масово изселване на населението. Конвенцията съдържа редица клаузи, които дават на потенциалните мигранти право на избор. И не искам само да штрихирам много бързо кои са тези важни клаузи. Първо, тя гарантира правото на военновременните бежанци да се завърнат по родните си места. Дори ако тези места вече са част от друга национална държава. И целта е да се предотврати етническото прочистване на територии след войните, което мисля, че всички разбираме защо е важна клауза. Второ, бежанците, които не желаят да се завърнат, имат право да поискат компенсация за изоставените си имоти
И трето, има специални клаузи за потенциалните нови емигранти, които могат да подадат декларации за изселване и да ликвидират имотите си пред смесената комисия. А освен това, в конвенцията има клаузи, които разрешават изтегляне на декларациите при случай на натиск. И това е също много важен, много важна клауза. Ако някой чувства, че е подал декларация под натиск, има право да я изтегли. За да не функционира конвенцията като оръдие срещу националните малцинства. И въпреки тези много детайлните клаузи за ликвидиране на имотите, които са включени с разбирането, че недвижимата собственост може да се използва като средство за натиск над емигрантите, вижда се, че хората не желаят да се възползват от тази конвенция. До 1923 година, т.е. около 4 години след подписването на конвенцията, само 166 български семейства и 197 гръцки семейства подават декларации за емиграция като нови емигранти. Т.е. това не са военновременните бежанци, това са тези, които са си по местата, по родните места и имат възможност да емигрират. Това е безумно малка цифра, 4 години след подписването на конвенцията. И става ясно, че въпреки мнението на Лигата на нациите, хората дори на Балканите не виждат своята национална принадлежност като главния фактор, който ще определи дали да емигрират или да не емигрират. Емиграцията, и тук съм показала една декларация за емиграция, свидетелство за етническо малцинство. Емиграцията на двете малцинства се реализира едва след 1923 година, след гръцката малоазийска катастрофа, когато започват да пристигат в купум бежанци от понтийски бежанци, малоазийски, източно-тракийски, източно-православни бежанци от Турция, които в най-голямата си част са настанени в новите гръцки територии в Северна Гърция, много често в територия с българско население. Българското получават се редица инциденти между гръцките бежанци и местното българско малцинствено население. В резултат на тези инциденти българите започват да емигрират масово към България, започват да подават декларации въз основа на конвенцията за емиграция. След Лозанския договор фактически Западна Тракия е включена в конвенцията. Първоначално тя не е. Първоначално конвенцията е само за Македония. След 23-та година Западна Тракия също е включена и започват да се изселват българите от Западна Тракия. Тези българи, когато започват да пристигат в България, първоначално правителството се опитва да не ги настанява изрично в селищата с гръцко население. Защото идеята е, че все още може да се постигне чрез посредничеството на Лигата на нациите някакъв механизъм за протекция на малцинства. И фактически българското правителство се опитва да предотврати създаването на инциденти между тези бежанци от Гърция и гръците в България. Но след като гръцкият парламент отказва да ратифицира Женевската спогодба за защитата на малцинствата, от 1924 година българското правителство започва да разрешава на бежанците да се настаняват и в гръцки селища. И тогава се започват вече всички тези инциденти между български бежанци, най-вече от Западна Тракия, и членове на гръцкото малцинство в България, по Черноморието, но също така Станимашко в селата, Пловдив също, Кавакли. И въз основа на най-различни инциденти, включително черни кръстове по къщите на гръцки лидери, самонастаняване на бежанци в гръцки имоти, за вземане на тяхната реколта. Има един куп инциденти, които се получават в резултат на тези развития. От лятото на 1924 година гръците започват да подават декларации за емиграция в Гърция. Според официални статистики, до 1931 година около 30 000 гърци подават декларации. Официалната статистика на смесната комисия за българите е 100 000.
Има и такива, които всъщност не подават декларации към смесената комисия, а ликвидират имотите си по-отделно, единично, и т.е. те не фигурират в тази статистика, така че фигурите, цифрите са, би трябвало да се завишат, но аз не съм ги броила, смятам, че може би някой трябва да ги преброи в някой момент. И както се вижда, точно тази нова напрегната обстановка създава нови условия за гръците. Просто искам да ви покажа една много драматична снимка. Гръците от Месебрия, Несебър, които са се събрали на морския бряг, очаквайки корабът, изпратен от гръцкото правителство, да ги отведе по новите им места на заселване в Гърция. В случая те са настанени около Солон, в населище на Шамнея Месеврия. Те са от по-късметлиите, които получават едно компактно селище за тяхното заселване. Това не се случва с останалите гърци, като станимашките гърци, които са разпръснати по различни поселения, защото как ще преселиш 4000 човека и ще им намериш место в Гърция през 1924 година в тази огромна криза, която гръцката държава трябва да се справи с малазийските бежанци. Всъщност бих искала да се спра на това, дали имам, не знам как се... Да, с времето как се... Добре. Искам да се спра поединично, всъщност какви са стратегиите на гръците, защото въпреки натиска, които много от тези гръцки общности, на които са подложени гръцките общности, все пак конвенцията за миграция е конвенция за доброволната миграция. И самия факт, че това не е размяна на населението като тази штрихирана в Лозанската конвенция, позволява някакъв избор, макар и ограничен, на гръците в България да преследват своите лични стратегии и семейни стратегии. И това, което се вижда, е, че дори при тези напрегнати обстоятелства, при които те се изселват, все пак има една значителна част от гръците, които остават, дори след тези много напрегнати месеци през 1924 година. Но нека първо да се спра на тези, които емигрират. Гръците от България в Северна Гърция, значи те са настанени преди всичко в Северна Гърция. Тук са пак селищата около Солон, Нея Месеврия, Гефира и Анхилос Македониес. И вече има отделни общности, разпръснати са, защото, както казах, в този етап вече няма достатъчно земя да им се създаде една компактна общност, където да се настанат. Както каваклийските, така и станимашките гърци са много недоволни от този факт, защото на тях им е обещавано през цялото време, че те ще се преселят заедно, компактно, като една общност, но всъщност това не се реализира поради кризата, в която е изпаднала гръцката държава. Значи тези, които емигрират, първоначално при подписването на конвенцията за миграцията, гръцкото правителство започва една невероятна кампания от 1919 година до 1923 да се опита да ги убеди да емигрират, да се заселят в Северна Гърция и да усилят гръцкия етнически елемент в тези земи. Но неуспешно. Аз смятам, че причината е тази неуспешна емиграция 1906 година. Гръците не искат да рискуват. А втори път те постоянно задават много практически въпроси. Значи човека, който е изпратен да пропагандира идеята за емиграция сред тях, е Константинос Мазаракис Ениан, който тези, които се занимават с македонските проблеми, ми са го срещали. Той се развява из България в един автомобил с гръцкото знаме, опитва се да ги да им обяснява всъщност каква патриотична цел е това да емигрират, но не успява да ги убедите. Има много конкретни въпроси. Каква земя ще получат в Гърция? Ще имат ли достъп до недвижими имоти от същото качество и стойност? Какво ще стане с пенсиите на държавните служители? Гръцкото правителство няма отговор на тези въпроси и фактически това практическо мислене на населението създава едни условия, при които те не искат да се, изселват. Когато ситуацията се променя 24-та година и когато те пристигат в Гърция, както споменах преди,
24-25 година Гърция изпитва една от най-големите си кризи като национална държава от създаването на Гърция като национална държава. След Малазийската катастрофа, след пристигането на близо 1,5 милиона бежанци от Турция. И сега трябва фактически да обърне внимание на тези 30 000 гърци, на които им е обещавала щедро през годините, че ще ги възнагради за тяхната национална лоялност, но ресурсите ги няма. В резултат хората са настанени, примерно, погледнете къде е Нея Хелос, къде е Нея Месеврия, във вътрешността на земята, на страната, въпреки на тях им е обещано предварително, че ще бъдат на крайбрежието, защото те са рибари. Какво ще прави един рибар в нивите? Там е абсолютно сухо, мисля, няма вода изобщо. И аз четох интервюта, в Солун има един музей за гръцките бежанци, където 90-те години са записвани интервюта с тези преселници. Слушах интервюта, те са на касетки, дано да са ги дигитализирали, където всъщност повсеместно се оплакват гърците. Излъгаха ни, измамиха ни, в България беше по-добре, тук няма нищо зелено, няма вода. И сме далече сме от помирата си. Как така не са се сетили за този архив, само това не става? Еми, айде де. И всъщност разочарованието е много голямо. И всъщност виждате тук едни палатки в лузята, защото те трябва да започнат да се учат на нов поминък, пазят си земята, защото постоянно се гърбе. Всъщност в Гефира са настанени заедно с източно-тракийски бежанци. Фрикциите между двете общности са големи, не могат да се споразумеят коя земя на кого принадлежи и така нататък. Освен това, при пристигането си в Гърция, първоначално комисията за настаняване на бежанците, която е създадена изрично за малазийските бежанци, отказва да им предостави помощи от международният заем, който Гърция взима за настаняване на бежанците, и отказва да им предостави достъп до земята от фонда, който образуват за настаняване на малазийските бежанци, които за тях е голям удар. И само с много енергичното посредничество на гръцки лидери, те успяват да променят тези клази и в край на кащата имат право на достъп на тази земя. Така че са големи неоредици, те са много разочаровани и въз основа на тези обстоятелства, те започват да представят себе си като уникално население, като уникална група не от бежанци, не от просфигес, като останалите бежанци от Мала Азия, но те са емигранти. И те много настояват гръцката държава да разграничи между тези, които са бежанци по Лозанската конвенция, и тези, които са емигранти, дошли от България, защото те са били пожертвани от гръцката държава за гръцките приоритети в Македония, тъй като, и това са всъщност риториката на гръцките лидери, тъй като, понеже гръцкото правителство не желае да признае малцинствените права на българите в Македония, той жертва техните малцинствени права в Гърция, и затова те трябва да се изселят и да се настанят в Гърция в тези екстремни обстоятелства. Така че критиката срещу гръцката държава е много силна, те са много разочаровани и локалната им идентичност остава много силна през 20-те години. Бързо го рамкирам този феномен. Така, какво става с гърците, които остават в България? Според гръцки дипломати, основната причина, поради която все още има компактно гръцко население в Черноморския регион, както и около Пловдив, Варна и Сталимака, е факта, че гръците не желаят да станат бежанци. И това е всъщност тяхната фразеология. Те не искат да станат бежанци и си остават в България. Най-големият проблем на гръците през този период е силната националистическа пропаганда, най-вече от бежански организации и лидери, които използват националната риторика като прикритие за техните икономически интереси към гръцки имоти. Защо се получава така? При подаване на декларация за имиграция, в момента, в който подадеш декларация за имиграция, имотът ти
може, правителството всъщност може да настани бежанци в това имот. И всъщност това е най-голямото напрежение се получава между местното гръцко население и новопристигналите български бежанци от Западна Тракия, които искат да се настанят в гръцките имоти колкото се може по-бързо. И по тази причина създават тези напрежения на местно ниво, за да ускорят имиграцията на гръците и да влязат в владение на техните имоти. Това е динамиката на местно ниво. Но от друга страна гръците, и всъщност това, което виждате тук, аз това съм ги сложила тези две снимки, Месебрия и Хяло, значи ето ги стария град и тук са бежанските квартали, които започват да се заформят. Те са извън основния град, както тук се вижда и в Хяло, новите бежански квартали, които се строят. Но и много голяма част от бежанците са настанени и в имоти на напускащите гръци. Пък тези гръци, които остават, са трън в очите на бежанците, защото бежанците искат да завладеят и техните имоти, които са по-стратегически разположени и така нататък. Но всъщност гръците много успешно успяват да преследват една алтернативна стратегия за социална интеграция, тъй като те влизат в успешни контакти с местното българско население. Пристигането на българските бежанци от Източна Тракия не нарушава само мира и спокойствието на гръцкото население, но всъщност нарушава и баланса на взаимоотношенията на цялото местно население. Тоест и местните българи са засегнати от пристигането на тези бежанци от Гърция. И ако човек започне да чете всъщност бежанската преса, има един куп оплаквания от този период, от коварния съюз между продажни българи и фанатични гърци. Тоест бежанците виждат, че има един такъв съюз, който се заформя много спонтанно, много органично между местното население, независимо от неговата национална принадлежност, срещу бежанците като новодошли, като тези хора, които всъщност идват без имот, без знание как да ловят риба, как да обработват сол и така нататък. И това напрежение се чувства много ясно. Защото местните българи предпочитат контакти с гръцките си съседи, докато проявяват недоволство към новодошлите бежанци, които нарушават баланса в техните общности. Интересно е, че в тази обстановка всъщност се получава така, че гръците много успешно се адаптират на ново, на локално ниво, понеже съюзът им с местните българи някакси много органически се развива. И това, което аз виждам е, че гърци, които са се преселили, това е един пример тук, които са се преселили в Гърция, завръщат се да си посетят родните места в 20-те години и са посрещнати с отворени обятия от местните българи, които казват: ние прокудихме българите, а сега трябва да живеем с гърците. И тук под българите имат предвид местните гърци и под гърци имат предвид бежанците българи от Гърция. Значи вижте се едно обръщане на това кой е българин и кой е грък. Българин е този, който го знаем, който е местен, който е тукашен, с който сме израснали. Гърци са тези, които са дошли от Гърция, които ние не ги знаем какви са, какъв им е поминъка, какви са им обноските, какви са им традициите, те са ни чужди. И за мен това беше много любопитно да видя как всъщност хората си говорят на локално ниво, кой е тукашен и кой е чужд. Защото това е категорията. Кой е наш и кой е външен. Кой е локален, кой е местен и кой е чужденец. Икономически интерес между местни българи и гръци се превръща в един вид канал за интеркултурна и междуетническа комуникация между двете групи, която зависи от желанието на гърци и българи да установят контакт, икономически връзки и общи стратегии за успех и адаптация в тези трудни години. И това, което аз забелязвам, е, че социалният статут е много по-важна категория
на локално ниво, отколкото националната идентичност на съответния човек. Тоест, зависи къде си в социалната стълбица, как те третират местно, а не от коя националност си, за да се определи как ще бъдеш третиран. Това, което се вижда също е, че има продължават бракове и комуване между гърци и българи през целия междувоенен период през 20-те години, което е много силна индикация за факта, че българи и гърци продължават, въпреки националистическата риторика, че омразата е насадена. На локално ниво това не го виждаш. Хората се женят помежду си. Ако това не е всъщност индикация за едно постепенно нормализиране и адаптиране на местно ниво, не знам какво е. Използването на гръцкия език също е индикатор за съществуването на алтернативни социални канали. След 24-25 година, след провалянето на Женевския протокол, всички гръцки училища в България са затворени, с изключение на училището в гръцкото посолство. Но гръцки език продължава да се използва много активно на всички тези места. Освен това, според преброяването 1926 година, което е една година след емиграцията, пак се получава това разминаване между тези, които декларират да са от гръцка националност, този път е терминът, и тези, които декларират гръцки като матерен език. Има 2000 гръци повече, които декларират гръцки като матерен език, но не се пишат гръци по националност, а се пишат българи по националност. Което показва, че те продължават да използват езика си, нали, на всекидневно ниво, но започват вече да се приобщават към доминантната национална култура или може би идентичност на българското така общество, като декларират българска националност. Колко има бройка, извинявай? 12 800 гръцки, гръци по националност и 10 800 по... 12-8 по език и 10-8 по националност. Да. И сега третата група за мен е най... Да, и тук само просто искам да ви покажа тези снимки. Значи това е госпожа Дафни Кокино или Дафинка Червенкова от Созопол, която аз интервюрах в 2001 година. Тя е ето тук облечена в българска носия. И всъщност тя ни обясняваше как 20-те години много добре са се разбирали с местните гърци, въпреки че тя е чиста гъркиня. Нали, тя вече си използва тази риторика на чистия гръб, но колко добре са се разбирали с българите, дори са започнали да си дружат и с бежанците и така нататък. Така че всекидневните контакти и ежедневните контакти на локално ниво показват, че българи и гръци си комуникират през този период много интенсивно. Така, най-любопитната група за мен е една трета категория на колебаещите се. Това са гърци, които първоначално подават декларации за емиграция 1924 година, но след това решават да ги изтеглят и да останат в България. Значи, бройката тук не е голяма. Аз, това, което успях всъщност да намеря в архивите, са може би около 150 човека, които подават тези декларации и ги изтеглят, понеже конвенцията им разрешава. Значи 150 човека успешно ги изтеглят, има може би още толкова, които не успяват да ги изтеглят и трябва да се преселят, въпреки желанието си да останат в България. Но мисля, че този случай показва много ясно усещането на хората, че те имат право на избор, че те имат право на някаква опция, дали да останат, дали да тръгнат. И фактически те дори имат право да променят мнението си. За мен това беше много любопитно откритие. Значи, личните мотивации за оттегляне на декларация са най-различни. Обикновено, освен тези, виждате тук печатани, че са анулирани декларациите. И вече имам тук едно заявление от Скули Стефанов от Месейбери, където той обяснява много обстойно какъв го е случила. И ще говоря за него след малко. Личните мотивации за оттегляне на декларации са най-различни. Едни молби се обосновават с натиска през 1923 година. С натиска от заинтересовани агенти, неверни слухове, общата тенденция, неспокойните дни. Т.е. те искат да напомнят на властите, че това са едни много хаотични моменти и те трябва да вземат под внимание факта, че е било момент на натиска и на насилие.
Други искрено отбелязват своята лудост, безумно поведение, недопустима грешка. Това е езика на самите молби за изтегляне. Аз допуснах недопустима грешка. Направи го в момент на лудост. Една петиция отбелязва, че е подадена, цитирам, в състояние на душевно разстройство, а друга в нетрезво състояние. Значи те просто си обясняват, тук тече комуникация с държавната администрация, защо искам да си пристегла декларацията в нетрезво състояние. Общото мнение, и това пак се вижда този език в заявленията, че хората имат право да си изтеглят декларациите, защото, цитирам, Конвенцията е за доброволна емиграция и никой не би пожелал да отнеме избора да остане в родината си, където е роден, от един честен и благонадежден гражданин. Тоест, аз съм честен и благонадежден гражданин, имам право да остана, защото Конвенцията е за доброволна емиграция, изтеглете ми декларацията. И това е всъщност езика на много от тези заявления и молби. Изтеглянето на декларация е едно преди всичко практическо решение и хората дори променят решенията си по няколко пъти. Щерьо Тодоманов от Бяла подава декларация през 23-та година, но я изтегля, пак цитирам, след като отидох в местата за заселване в Гърция и не ги одобрих. Значи представете си, той отива, вижда къде ще го заселят и казва, а не, това няма да стане, връща се и изтегля декларацията. Значи действително има един такъв момент на избор тук. През 25-та година Манол Скурдаки декларира 700 кг храни, 2 раки дрехи и домашни потреби, тъкани сечива, 4 крави, 44 кози, 79 овце. Всичко това е описано в декларацията. Т.е. той се готви да се изсели. Всичко е декларирано. И два месеца по-късно, вече под името Манол Янакев, решава да остане в България. И продължава правната си одисея до 27-ма година, когато постоянно пуска молби за явления, взима свидетелства за благонадежност от кмета и така нататък, и всъщност успява да остане в България. И с Кули Стефанов, този въпрос, ние от Месеврия прекарва 2 години в правни лутания, като първо изтегля декларацията си през декември 24-та, после я подава отново през април 25-та, изтегля пак декември 25-та година и накрая получава разрешение да остане в България през 26-та година. Значи много от тези хора всъщност по няколко пъти променят решението си. Въпроси, свързани с недвижима собственост, остават най-спорни при тези решения. Веднага след подаването на декларация за емиграция, както споменах, българските власти имат право да настанят бежанци в имотите на гърците. И всяко изтегляне на декларация е съпроводено от протести на бежанци, които сега трябва да напуснат имота. И се започва пак едно такова мерене на кой е по-голям българин и кой си заслужава повече да остане, защото бежанците заслужават да имат тези имоти, но гръците започват всъщност да обясняват, че те са местни, благонадежни, честни граждани на майка България и те са местното население и те са обработвали тази земя през вековете и така нататък. И фактически се получават много интересни размени на аргументи. Има спорове между семейства, които се разделят, защото тези, които остават в България, често се оплакват, че техните роднини, които са изселили в Гърция, са декларирали имоти, които принадлежат на тези, които остават. И всъщност тези семейни неуредици постоянно излизат на преден план. Най-често срещаното обяснение за изтегляне на декларация е по семейни причини. Решението е особено трудно за възрастни хора, чието деца решават да останат в България, като Филалит Стефанов от Месеврия на 75 години, който обяснява, цитирам, всичките ми деца без изключение остават в България и за мен е много трудно да тръгна немилна недраг в чужда страна, далеч от моите деца и на такава преклонна възраст. Значи самия факт, че той говори за немилна недраг, тази българска фразеология, която използва, действително, възможно е и адвокати да са писали някои тези заявления. Да. Но все пак езика е много интересен тук. И още един пример. Грамен Фотов от Орфеткьой отбелязва, че синът и дъщеря му остават в България. Така че, цитирам, преселване в Гърция означава гладна смърт за мен и моята жена. Тъй като децата остават в България. Повечето молби за изселване на декларации цитират лични причини.
И повечето от тези моби, ако са подадени на време и според правилата на конвенцията, са успешни. Най-драматичните неуспешна опит за изселване на декларация е всъщност молбата на 159 семейства от Бяла, Куджа Кьой и Куру Кьой, извинявам се за правописните кръжки тук, които се опитват да си изтеглят молбата 25-та година, но не успяват, защото се опитват да направят след като е изтекал срока. След срока и освен това вече има настанени бежанци на техните, в техните имоти и въпреки този опит да си изтеглят декларацията, те са натоварени на кораб, изпратен на гръцките власти и заминават за Гърция 25-та година. Но повечето от молбите фактически са успешни, цитират лични причини, като хората също така акцентират, че като честни и благонадежни граждани, те имат право да изберат къде искат да живеят. И въпреки шумната национална и националистическа пропаганда през тези години и натискът на бежанските организации, все пак повечето молби са успешни, защото хората успяват да извоюват своето право на избор, коя страна да нарекат своето. Искам да подчертая, че 30-те години ситуацията се променя. 20-те години е когато държавата е все още в колапс след войната, когато няма така добре работещ механизъм за твърда политика към националните малцинства, когато България все още се опитва да осигури на реципрочна основа протекции за българските малцинства в Гърция. Това е също много силна причина, защо има едно така умерено, толерантно отношение към гърците в България на реципрочна основа. Тази автономия на индивид, на семейството на индивида е много ясна през 20-те години. През 30-те години нещата се променят и фактически в края на 30-те години има една вълна на депортации на гръцки граждани, включително някои от тези хора, които са подали декларации за изселване, които са опитали да се ги изтеглят 20-те години и 30-те години ги събират и ги натирват извън границите. Което вече е пълна трагедия за много от тези хора, които всъщност имат случаи на самоубийства. Нещата не можем да ги представяме само в розова светлина. Но през 20-те години определено виждам, че гръците в България един вид имат повече автономия и повече възможност за маневриране, дори от гръците, които се преселват в Гърция. Ако трябва да ги съпоставим двете групи. И за мен тази междинна група е най-любопитна, хора, които смятат, че могат да променят мнението си. Всъщност, чрез записване на интервютата си, на интервютата, които аз записах в 2001 година, аз се убедих, че много хора дори днес продължават да мислят, че националността е право на избор. И само ще завърша с един цитат от интервю с жител от Бяла, което записах в 2001 година. Това не е тя, това е Дафинка от Созопол, седнала в предния си двор пред Параклиса. Всеки, който е ходил в Созопол, е минал покрай нейната къща на пъпа на Созопол. Тя ми направи тези сладки, когато ме посрещна, да ми покаже каква чиста гъркиня е от древните гръци. Но това интервю в Бяла, жената, която интервюрих, ми каза така, на майка рода каза, гръци ставаме и останаха в Гърция и се погърчиха. Нали, те решиха да станат гръци. То така става. Майка с баща ми остана в България и стана българка. Една вера са имали, затова имали лесно да се сменят. На баща ми родът, понеже е бил бебе, останал в България, той има братовчеди гръци. Значи, едните станали българи, другите станали гръци. Ето тук ние станахме българи. Значи, на локално ниво всъщност има това усещане, че човек има право дори да избере към коя национална група ще се причисли. И всъщност го има това усещане, че когато избереш от коя държава ще останеш да живееш, в бъдеще този избор ще предопредели и националната идентичност на твоите деца. И това също го усетих много ясно в интервютата. Това напрежение, какво ще стане с нашите деца? Добре, ние сега все още говорим български, но вижте ги, т.е. гръцки, но вижте ги нашите деца. Те са българени. Те искат само български да говорят с децата си, приятелите си. Нещата ще се променят. Но хората правят избор, къде искат да живеят не въз основа, както казах, на националната идентичност, а много по-практически
стратегии и причини. И мисля да спра до тук, сега не прекалявам за вашето внимание и много ви благодаря. Добре, чудесната лекция с много интересен материал и обобщения, и антропологичен, и исторически. Да, основните тези са ясни и са много силно интересно защитени. Постмодерни в известен смисъл. Свобода на избори, идентичността като самоопределение, пълно. Нека да почнем за дискус от чого. Думата. Говорим не само между плодиоски и стимулишки гърци, говорим между
курсите и съвсем на социално-политически добри партии в края на 19-те, началото на 20-те, независимост от това политическия лидер, да кажем, от Антониади срещу Мариано, къде ще застанат, на коя страна, коя политическа българска партия ще подкрепят. Това разделя хората и ми е важно да знам. Дали сте го срещали някъде? Да, благодаря много. Да, срещала съм го, и точно това сега се опитвам да се сетя, защото когато си публикувах книгата, моя издател много държеше да си съкрада бележките под линия. И аз му казах, виж какво, ако ги съкрата тези неща, хората ще ме питат точно тези въпроси. Кои са хората, които са за този проект, кои са за този проект, кои села са се изселили, кои села не са се изселили. Но те много държаха книгата да е под 300 страници. И ме накараха да се съкрата всичките бележки и всичките всъщност този инструментариум трябваше да отиде. Да, ще ви го покажа къде го имам в главата. Всъщност, след подписването на премирието се започва действително един такъв голям процес на изясняване на каква позиция седат отделните гръцки общини по въпроса за мира. Защото когато Мазараки започва да обикаля гръцките общности, това е неговата идея. Източна Румелия да се възстанови статута и по възможност да влезе в Гърция. Но той знае, че тази възможност е много така неясно, че ще се възстанови. И аз мисля, че това е всъщност начин да се блафира и да се осигурят гръцките интереси в Македония. Ако поискаме и Източна Румелия, барем ни дадат Македония. Значи, ако искаме повече, може би все пак ще си осигурим нашата минимум програма. Не мисля, че е възприето сериозно, че това може да се случи в 1919 година, че ще се възстанови режима на Източна Румелия. Не съм го видяла в сериозните дипломатически документи. Видяла съм го в лични архиви. И освен това има едни петиции от патриаршеските владики, българските, т.е. патриаршеските владици в българските земи, петимата, които пишат една петиция до съюзническите сили, които пак и те искат възстановяване на Източна Румелия. Но там вече местата са... Защото случайно сега на Софийската земя, да. Ще ви ги покажа къде са. И още само нещо да запитам, понеже тази есен на Щеготин Рим на много голяма изложба с седмици преселници по повод годишна на 15-та година, която действително изтърква нашия град из основи. Искам да ви запитам на тези фотографии, които показахте на тази презентация, ви откъде ги сте ги ползвали? Защото в нашия национален държавен архив, но много малко, които са... Те са лични фотографии. Гръцката, да. Които са гръцката гледна точка. Тези са лични на Дафинка. А тези, знаете ли, откъде са много интересно отстава тази книжка на настаняването на беженците в България. Тя е всъщност единствената, която е на комисията за предоставяне на настаняване на беженците и всичките тези снимки са от там. Но настанимака не мисля, че има. Там. Преди всичко на Хело и Месебрия, защото те са всъщност погледнете то само на картинка, като го видиш и много ясно какво са постигнали чрез настаняването. Не съм видяла много. Да, аз също благодаря много. Правя на Брамов, че ние учим винаги на тези семинари. Аз мисля, че наблюдението за динамиката и еволюцията или деградацията всъщност на държавната политика по отношение на беженските въпроси по принцип на емиграцията е много, много важна планта в тази работа и тя свързва цялата така, всички тези напрежения и чисто екзистенциално събитие на хората от първата голяма криза 1906-та до фактически средата на 30-те години, като започва тази така ясно зачертаване на това, за което наричахме толерантност българска.
Може ли да кажете още нещо? Деветнадесетомайците вече, разбира се, това е режима, който започва да прави драстичните завои в това отношение. Нали? По отношение на гърците също са те. Ами да, но от 30-те години се започва. Значи 31-та година, когато се сменят имената на всичките полигони населени места. 34-та година. 19-майците се сменят. Добре. Да. И всъщност това е голям бутър върху тези локални общности, защото те не живеят. Примерно в Поморие. А те казват, това име ни е абсолютно чуждо. Ние не искаме да сме в Поморие, искаме да сме или Слуненград или Виненград. Защото това ни е занаята. Откъде да къде Поморие? Но нямаме никакво право на него. Да, чувства се много ясно чрез всъщност изплащането на местните власти, на местните власти по места, които започват вече да притискат. Те назначават за първи път, за първите назначавания на избираеми местни родостелки. Значи това е речта, нали? Да говорим за 19-майците. Да, да. Защото 31-ми ги се връзва с... Тази политика се смяна на имената на селищата, използва много по-рано. Защото 32-та година, когато взема гръцката преса, известните ни съобщения с предложение на селищата, как ще бъде приименувани. Тези с хаторска или гръцка или другия. Това 32-та година се излиза, обсъжда се и така се мислим, да само една статия има, която е против промяната на имената със съседен град. Всичко друго приемат инициативата, защото много отдавна людското общество, как да кажа, е маргинализирано. От една страна то продължава да държи икономически позиции до края на войните. Опитва се дори 12-13 години да се възмали гръцката културна дружба и така нататък. Правят такива икономически партньорства, т.е. от истински собственици гръдно официално се води българин по документи, защото има гласа. След 1906 година това се конкретно ще различи. Въпреки, че продължава сега за стени, въпреки, че преобладаващото населението е гръцко, но няма училища, няма табели на гръцки език, изключително много се срещат в вестниците информации, коментари за гръцки събития, за това какво става техните дружби, какво става техните празници, как се нещо се прави в предишните години, каква е годината, просто минава както се казва, зумрели или добро или нищо, в случай няма добро. Така. За тях не се говори, те съществуват, те са много повече от другите, но не се говори. Поддържат си тайни училища, нали, до 22-23. Поддържат си тайни училища, получават си наказания от местната власт, че не пращат децата си на българските училища, плащат си, че не глобите, заради това, че не си пращат децата на българските училища. И поради него научат си, продължават си. И в момента, когато 24-та година, защото много точно да те не иска да се изселват. Но идват с един-два души. Да. Трябвате ли думите ли къде ще бъдат? Ами, след години приоритета са също така имотите. Дали ще си получим компенсацията, която ни е обещана. И там е голямата борба. И когато разбират, че ще получат бонове, а не парични средства, е голямо разочарование. Аз ги наричам невидимото мълчество през 30-те години, защото те са действително там, но никой не говори за тях. А ти го усещаш само по лични спомени, по лични архиви, по етнографски материали и така нататък, че ги има. Приоритет, освен това, в този момент са турци и помаци. 30-те години, повече отколкото гръци. Колко са 10 000 човека? 12. Значи не са изобщо такъв проблем, дори като бройка вече. Така че са се изместили приоритетите. Дразнат обаче местните елити. Местните националистически елити, тези, които са външните. Кметове, полицейските пристави и така нататък. Дразнат ги, че говорят гръцки по кръчмите и започват всъщност да забраняват. 34-та година
Има една много прословута в Анхиало забрана на местния полицейски пристав да се използват чужди езици. Нали, той не казва гръцки, чужди езици, защото там има все пак и, нали, и турски се говори. Не е само гръцки, да не се използват чужди езици в Анхиало, при което обаче централните власти моментално реагират и казват, не, това не може да стане, защото какво ще стане с нашите малцинства. Отвъд граница ще почнат да им забраняват и на тях да говорят. Нали? И ще се засили натиска върху тях, това не може да се прави и всъщност тази заповед се отменя много бързо. И се вижда, че всъщност тези така, нали, местните бейове се опитват да се разпореждат с това, което те виждат като техен приоритет. Тези процеси на гърци, които се изнася от българската традиция, да се вършат, как се разглежда в гръцката историческа литература. И от друга страна, сега всички си говорим, нали, за българските бежанци, ама при тях дали го има този процес на хора, които с гръцките земи са дошли в България и след това се върнеш от вас специално такова нещо. Да, това е много любопитно. Ами, вижте, мисля, че е въпрос на историографска интерпретация точно. В Гърция доскоро нямаше никакво изследване на 1906 година, т.е. имаше Светес единствен, който обаче, нали, целта беше да се покаже, че това е отговорна е българската държава. Значи националистическият привкус на тези интерпретации е много ясен. Като ти обаче го виждаш по изворите, че изобщо не е така, защото в изворите, аз поне, и ние сигурно сме говорили по този въпрос, аз не мисля, че Рачо Петров ги насъсква тези бежанци да ходят по гръцките общности и да завземат църкви 1906 година. Той просто не може да се справи. Няма го механизма в държавата, какво да направим, когато тръгнат група младежи да завземат гръцки църкви. Просто не реагират достатъчно бързо. И вече изпускат нещата. Но според гръцката интерпретация, това е целта на българската държава. Аз това не го видях по архивите, а го гледах и от двете страни. Мисля, че щях да го хвана от гръцка страна. И в гръцките архиви щях да го хвана, не го видях. Не сме имали никаква на Сайбашко, приятката роля на централната, на близката или на местната власт. По някакъв начин кмете, общинския съветник или който гледате да се намесат. Когато има такива погроми, винаги има една шепа хора навсякъде, които се включват много ентусиазирано да завземат църкви и да завземат гръцки дюкяни, дори местни. Има ги тези, но не е, аз поне не го видях, че е някакси аранжирано от най-високи места. Това е едно. А за завръщането на гръците, обратно в България. На българи от гръцката. Нещо, което питахте и как се третира в гръцката историография. Да. Ми не се третира, защото това не е факт, който им изнася също. Защото как да го обяснат, нали, че са разочаровани от гръцката държава. Което е обективният факт. Точно в този период. Това е периода след като Гърция губи войната 897 година. И е в плачевно състояние, икономически, политически и така нататък. Има местни спорове за земя, чуят се какво да правят с мюсулманските чифлици в Тесалия. Имат много вътрешни проблеми. Да, и фактически преживението на тези бежанци, да са отношества, ги изоства тези проблеми, но и това не е нещо, което, нали, една национална националистическа историография иска да се занимава с този проблем. Що се отнася за завръщането на българи обратно в Гърция? Много ще се очуда, ако няма такива случаи. Единственото, което е възможно да ги спира, всъщност възможно и да няма голям вълк. Защото 906-та, това е лична инициатива на всеки отделен човек. Няма конвенция. Ти се хващаш и се преселваш. И имаш право да се върнеш. Но след като 24-25 година ти подаваш декларация, ти се отказваш чрез тази декларация от гражданството си в тази държава и се отказваш от имотите. И всъщност правителството ти взима имотите. И на какво ще се върне?
имаш. Имота ти го няма, гражданството ти го няма. Ти нямаш всъщност така юридическата причина и обосновка и възможност да се върнеш, защото дете се казва, ти нямаш паспорт. И може има разделени семейства, да. А, разбира се, да, да. Разделени семейства има, но и тези аз не се занимавам с тях нарочно, защото не исках да изляза българска националистка, която гледа какво е станало с българското малцинство. Аз исках да видя какво става с нас, при нас. И всъщност много така стратегически и много съзнателно аз стоях на страни от тези места. Освен това знаех, че няма да не пусна да ги насрещам с тези места. Аз се казвам Екатерина Никова. Забележете, Никова, не е Николова. Защото сме от семейството на Стани Мака, но учихме и ние сме всъщност гърчещи. Така. Но една от най-близките ми приятелки е Созоповска Гъркина. И тя специално цяла сутрин ми надува ушите да кажа колко зле са били третирани те. Особено от сметали 30-те, вие споменахте, но 40-те национализацията, това е било страшен удар за тях. И това ми се чина. Моля за всички. И за богатите, за състоятелните созоповски гърци, каквито са били, това ги е смазало всъщност созоповските родове. Но знаете ли, сега рецензирам в момента една много хубава дисертация за каракачаните. Тя е за трудовата миграция, друг, съвсем друг плантата там. Обаче ми зададох един въпрос, на който аз не можах да отговоря и ето сега вие сте човека, който ще му отговоря. Защо гръцката, разбира се, ми хвърлят в съвсем друг период? Макар че нещо във вашето експоземе навяна тази мисъл, че ще сме толкова. Защо гръцката държава, която е толкова лаша по каракачаните, е доста сурова към българските гърци. Тези същата созоповска гъркиня не получава, не получаваше виза, когато каракачаните, знаете, нейната, моя приятелка в Нью-Йорк поиска гражданство и е ще защитива това, поиска гражданство в гръцко и беше отказана. Това не е отнес на тази същата политика. Гръцката държава ги е Ами, защо? Първо, не съм сигурна, че това е повсеместно. Защото аз, когато пътувах от гръцките общности в 2001 година, значи това беше точно периода, когато много от тези гръци прооткриха своята гръцка идентичност. Защо? Защото, точно защото те получаваха визи да пътуват. Има един куп хора, които пътуваха. Записаха си децата в Солонския университет. Дори получиха стипендии от гръцката държава. Така че не съм сигурна, че е повсеместно. Освен това, гръцкото посолство спонсорира създаването на асоциации на гръците в България, навсякъде по Черноморието, с изучаване на гръцки език. Всъщност те платиха за тези шести. Имаше ли в асоциация на това? 5-6 мисли. Да, и на много места ги имаше, така че не съм сигурна, той някой път се зависи от личната съдба на всеки човек, как нещата се развиват. Единството, което ми хрумва е всъщност тази идея за реципрочност. Да, ясно съм мисля. Защото цялата българска политика срещу гръците в България се базира на идеята на реципрочност. Ние как се държим срещу гръците, ще определи как гръците ще се държат към българите. Тоест, ние не може да ги натискаме много, защото ако искаме малцинствени права за българите в Гърция, ние трябва да осигурим малцинствени права за гръците в България и така. И всъщност, между прочим, не знам, може да си говорим тук за българска толерантност или не, аз не знам. Това е чисто практическо мислене на една ревизионистка държава в средата на 20-те години. Идеята е действително да се осигури този малцинствен механизъм. За България това нищо не коства. Те са една шепа гръци оставени. Ще им дадем училища, ще им дадем църкви, ще им предоставим възможност да си изучават матерния език. Важното е да осигурим същите права за българите в Гърция. За да можем, нали, да си искаме тези земи. Няма късмет има на България. Представете си едно будно, заможно малцинство, организирано и създало големи проблеми. Ако не бяха толкова смачкани. Те с
са много малко. Те са малко, да, студии там са малко. Да. Искам няколко коментара само на това. Много интересно да се знаеш, че заедно сме успели да сме работили по тази тема с тебе през три няколко дни. Значи това, което един от въпросите, които си зададах, е за тази тези завърнени се гръци от тия 25%, които ги оценяваше след 96-та година. Да. Значи малко или много е това. 25% е огромна статистическа грешка, това има масово движение на завръщане. Това показва някакъв процес и някаква промяна на мнението. Но също време, все пак, две четвърти от хората остават там. Значи, ние знаем и ти си следва и аз съм виждал сблъсъка с местната. Това е класически проблем на имигранти, които отначало са добре посрещнати, с пропаганда и с много обещания и постепенно се сблъскат с реалността и се разочуват. Просто посреднено всички имиграционни вълни, включително и за тази. Случва се и тогава с имигрантите, които отиват с тези отнешки се съдържат пълци и не са вършат отиват пълци. Но дали наистина това е решаващо за тази памет обществена или на тази група, на тази общност, решаващо за следващите решения? Това не съм абсолютно сигурен. Значи, разбирам тезата ти, тя е защитима, разбира се. Но дали е точно така, по-бъдещите им решения, 20-те години особено, или въздържането от имиграция след между 19 и 24 година, дали се дължи на това или се дължи на други обстоятелства? Аз също познавам тези оптимизъм, т.е. тия надценения и прогнози на обществото на народите за очакваните имиграция в двете посоки. Те се сбъдват на края на 20-те години, не в началото, не като спонтанен процес. Значи, също в тези, може би, дали не оценяваш до някъде тия 150 молби, 300 общо, които са 150 решения, 150 нерешения за оттегляне на молбите. Доколкото те, както разбирам, са писани от по един тип, просто в един стил, не стана добре, подходим, че може би става дума за писани от адвокати или други. Това е достилие, също личи много пъти тия масови документи, в които се вижда, че структурата на разказа е една и съща, аргументите са едни и същи, декларациите за лоялност са едни и същи, нали, много силни, които естествено са насочени опортунистично към местните власти да получат такава конкретно решение. Дали не ги наценяваме по някакъв начин, все пак това е на фона на няколко десетки хиляди. Нали, значи, да, верно, те по някакъв начин показват възможност свобода на избор, но в същото време да и показват някакво масово настроение или не. Това ми е запитах просто сега дадените документи, с които ти си работила. Това нататък, аз мисля, че 30-те години очевидно са граница в отношението към 44-та по-специално, към гръцката общност, не едно много по-настъпателно, по-враждебно отношение, по-ограничително в всякакъв смисъл, икономически и всякакъв друг. Но всъщност, още през 20-те години, ако се чете, да кажем, пресата в Ахелово в Поморие, все още тия националистически атаки присъстват. Значи, говори се агресивно, вече наистина също една враждебна общност, която вече не е толкова страшна, каквато е 906, защото 906 протест на Кай. Това е всъщност това е атака срещу гръцката общност, но позицията на слаба българска страна. Като 50-те години вече позицията на една много по-отвърдена българска власт, също на много по-обесилена гръцка общност. И значи, той е опад в отношението към гръците, всъщност започва преди 50-те години. И това е фактор. Значи, някакси, мисля, че трябва да се обърне повече внимание на този обрат в настроенията, в държавната политика, в държавната риторика, местната риторика, която след 30-те години става вече норма. Тайни ограничения на транспорт, всякакви други чисто граждански и икономически ограничения, да се бъдат следени, всякакъв смисъл да не бъдат, да не се развият отново като едно относително по-наложено мнозинство. Ти казваш тук в
Разочаровани са от това, че не получават в кеш компенсация, получават в, облигации. Значи все пак това е заложено в погодната му ловка в Андарис. Ясно е още там, че те ще получат фактически компенсация с ценни книжа, няма да получат с... Няма да получат и това наличност. И точно се е въпрос на всички бежански проблеми. Естествено, недвижимите имоти са центъра. Нали, това е основната. Но в този случай по-голямата рамка е, разбира се, това, което ви подробно описваш за спогодбата между изселниците между България и Гърция, нали, след 19-та година. А по-нататък вече 26-27 година с спогодбата на Лофната Дарес, която по-нататък прилива в решаването на регулационния въпрос, защото тя се смесва с регулационните плащания. И всъщност не правят тези почта, никой не плаща нищо, но и те се нетират по някакъв начин. България има много повече времени, отколкото Гърция, но пък от друга страна гърците ги, ги прихващат с, решаването, опрощаването на България, така се каже, де-факто на регулационните плащания към Гърция през 30-те години. Така че този проблем трябва да бъде поставен макро в рамката на спогодбите финансовите, на репутационния проблем и на частност на тази спогодба. Също за, за това 1906 година има насъствено с страна на централната власт. Да, и аз също не съм виждал архиви, които, документи, които централната власт. Значи за местната власт, но може да кажа, защото местната власт не се е била в началото, е гръцка. Всъщност това са гръцките кметове. Тук става дума за обществени движения. Това, което не може обаче да се отнесе, че атмосферата, която създава българската политика, външна, в контекста на македонския въпрос и на борбите с Гърция, е благоприятна за нас, така за всякакви антигръцки настроения. Без непременно тя да ги насърчава, да ги организира, да ги финансира. Значи тук ролята на македонските бежанци, 1906-та, това е известна. Да се приписва само на тях антигръцкото движение, мисля, че е пресилено. Но това е създадена атмосфера, която е в контекста на много остър конфликт между България и Гърция в този момент. И тази атмосфера, разбира се, че много често може да избива и избива в насилствени движения, в този случай от Варна, от Ангел също. И понеже питате. Да, също има за също. И питате за завръщането на България в Гърция, всъщност това става 45 година. Тогава вече как се отделя въпрос, как се случва това, защо се случва, каква е мотивацията. Но това също интересно, може би, апендикс към твоите теми, че тя не влиза в този проблем, не влиза в процеса, на който е интересно. Но интересно положение, защото това е пак част. Да. Посредством на тази същата тази история, която е започва още началото на тази проект. Това са неща, които ние сме говорили с теб и сме обсъждали, просто много въпроси представя една много интересна тема. И така, това са ми бъдещето и смящото, да се кажем, на непосредствена реакция. И сега сме ги обсъждали. Само да кажа, че имам два параграфа върху 1941 година. Имам, да. Защото всъщност, когато пристигат, къде беше, дали беше в Кавала или в Драма, или когато пристигат българската администрация, там има едни гърци от Мелник, да, които са се преселили или които стават първи българи при пристигане на администрацията. Така че ги има и тези, дали, 1941 година. След това всъщност тях и съдят за корупционните съдилища. Да. И там ги хвалят. 906-та снимката, която показва тук на месенджа и на Сантьяго с жилищата, имам чувството, тези жилища обясно, част от тях поне са може би тия жилища, които са построени след програма 906-та година. Възможно. Тези, да, защото те не са там, където и сега представам. Отпуска тогава едни пари, които се усвояват дълго време, бавно и много конфликтно с това, кой как използва политически всичко това. Но тогава точно в този квартал на града започва изграждането на тези жилища.
Дали след това има да, просто не знам каква част от тях е всъщност с помощта. Прати, защото Свети Георги е малко по-надолу. Да, Свети Георги е нататък. Да, да. 906 е още до 12, даже цялата тази страна, просто като се бомбардира в камера. Остана и се само някъде разделени малко другото е празно и започва да се строят там тези жилища за пострадалите от разрушението на града. Това е дълга история, не е до 12-та продължава 13-та, после да бъде 12-та и други жилища строени. Но интересно, че тази снимка е в това издание, мисля, от 26-та година на комисията по настаняване на бежанците. Това е точна снимка, но да, не знам. Преди това не е на Шкорпио, има на паркира на Шкорпио, има да бъде. Ви ги показвате, да. Те са от... Да. Така. Благодаря ти много, да. Благодаря ти много.